какво става, хора? Днес ще изтегля giveaway-а. И се записали около 11-12 човека. Gameplay BG е записал няколко приятели, защото те не можеха да влязат. И... но този беше хакер. Така. И благодаря ви за многото гледания. В смисъл от 3-4 дена си направих профила. И така. Чакайте, копирам това. И нека да видим кой е победителя. Така. И победителят е Пандария. Така. Чакайте да го открия. Ето. Чакайте да видя дали се абонира за мен. Нещо ми лагва нета. И харесва клипа. Се абонира за мен. Добре. Така. Клеято. Ти спечели giveaway на така. И сега ще изтегля резерва, ако той не ми пише. Така. И някой написа в Facebook. Така. Другият победител. Сега ще го намеря. Ето го и него. Така. Ти беше избран за резерва на giveaway. Така. И да. Пишете ми в играта, за да си получите наградата. Ще има още giveaway и чао за сега.